То ще тръгна ли? Да, натисни го да е. Май ми светва звъзка. Да. Спираш от също. Ще ли аз малко? Една жена от нашата група, това е Тотка Лунгарска, която вчера още в първите минути, когато пристигна за първи път в селото, написа следното: древни къщи, обелели от радост, сред цветни градини. Други, тъжни, посивели от старост, скрили в себе си спомени дивни. Два дни вече художниците Стайо Гърноев, Панагюрище, Манол Панчовски, Розена Муховска, Борис Сотиров, Тодор Васев, хората на перото Николай Радулов, хората на перото Тотка, Мадлена Георгиева, Томина Платанов. Пишеме и рисуваме тук. Всъщност вие присъствате на заключителния етап, макар че това не са всички творби, някои още не са завършени. Така нареченото творческо триенале, както го кръсти нашият основен домакин и организатор на събитието Митко Стефанов, наречено Докосване до непознатата България. Непозната за нас, защото села като Жребичко са рядкост днес. Атмосферата, която предоставят, също е рядкост в България, която върви по стил, който е направил пътя горе. Невероятни хора, невероятна атмосфера. Във второто събиране тази година много ни помогнаха някои фирми от Панагюрище, които държа да спомена. С финансовата помощ на СРЛ Медет, на Динонитромет, на СРЛ Транс, на фирма Аримекс, на фирма Стам 96 и на фирма Бонай. Всичките от Панагюрище се осъществява нашето гостуване в Жребичко. Много искам да благодаря и на нашите домакини, където пребиваваме. Това са Николай и Сабина Велеви, Дарина Калинова, Иван и Мария Илчеви, но най-вече на невероятно гостоприемните Вера и Колю Колови. И на абсолютно всички. Предлагам да дам думата на нашия организатор Митко Стефанов, който е роден тук, в селото, да каже защо иска да ни води непрестанно тук. Да чуе, може би, неговото обяснение, защо пък ние се съгласяваме да идваме тук. И може би да прочете някои свои неща или да каже. После ще чуете малко по-късно и поетични творби. Излишно е да ви казвам колко съм развълнуван, защото първата причина за това е, че тук съм роден, тук си ми е хубаво, тук ми е вързан път. Като дойде тук, всичко в мен започва да вибрира по малко по-особен начин и това е основната причина. Стоян не е прав, като казва, че аз ги вода тук. Дойдахме миналата година случайно. Първо с Стайо, с Манол и те толкова им хареса и така разшумяха, че веднага се правиха хора. Тодор Васев, който е тук, Борис, те никога не са чували за Жребичко. Попадат за първи път, може би ще искат да кажат по няколко приказки какво им харесва тук и защо те ще продължават да искат да идват тук. Защото е хубаво, защото е Жребичко. Защото е нещо много рядко, много уникално. Защото е истинско. В него атмосферата е особена, то зарежда с енергия. Благодаря на всички, които са тук и се надявам да се срещаме за бъдеще. Някой друг иска ли да каже нещо? Борис иска да каже. Борис. Не. Човека зад камерата иска да каже нещо. Искаш ли? Това, което най-силно ме впечатли е наистина гостоприемството на хората. Природата е излишно да я коментирам. Нещо, което
е запазено през годините. Виждам, че има хора, които правят усилия да го запазят още и да го възродят с реставрирани къщи. Чудесно е. Надявам се да бъда поканен следващия път. Благодаря на Митко, преди всичко. Борис Бездински каза още една причина защо идваме тук. На мен много ми се иска света да открие Жребечко, да го преоткрие и да го възстанови. Жребечко е село, което трябва да живее. Такива села не могат да загинат. Аз си мисля, че не е необходимо само Жребечко да живее. Трябва да живее целият български дух. Който места като това съхраняват и дават сили, дават просто сила и устой и стабилитет. Без хората в тези села, без тези села България просто не е България. Ето е точка. Това е точка. Да, е точка. Малко са ни повече, вече няма кой да ги гледа. С една прегръдка, като съземното притегляне ще те задържа. Ще те пленя като зората, която пленява слепия. С една целувка, като земята чудна, ще те накарам да забравиш и да останеш. А сега ще прочета какво се бях намислила. Ще ме извините, малко е тъжно. Никога вече няма да бъда щастлива. Дните ми преливат от самотия. Мислите ми блуждаят като самотни звезди сред безкрая. Изгубил и центъра на своята вселена. Сърцето ми е покрито с пустинен прах и аз не зная, ще го изпълни ли някога пак светлината на рая. Аз не мога да рисувам, нито мога да пиша стихове, но за сметка на това се опитвам да рецитирам. И съм много щастлива, че Митко ми даде този негов стих по бялата пустош, с която искам да поздравя абсолютно всички. И най-вече да благодаря Стайо, да благодаря на Стайо за това, което направи за мен днес. Захапан от мрака денят колабира, угасва в очите му синьото, а с негова светлост и в мене умира частица загърбено минало. Смъртта му не ме натъжава, напротив, изпращам деня с облегчение. Нощта е същинската част на живота, нощта е любов и спасение. Защото когато звездите изгряват над моето земно подножие, аз виждам светлинка на тронната зала и перли в короната Божия. Защото нощта ме превръща в светулка, припламваща с призивни знаци. В щурче ме превръща тя в снежна цигулка, която и пее, и плаче. Единствено нощем по млечните пътища съзирам човека истина и смисъла в простото утрешно бъдеще и знака в гласа на Всевишния. В нощта до премала душата ми крачи по бялата пустошна листа и ражда стиха ми най-простия начин в живота да бъда на чисто.